Балцерка е една каварненска автомивка, която нашумя преди няколко години покрай безумните си, но реално доста впечатляващи независими реклами. Те получиха немалко медийно внимание покрай тези си изпълнения, като дори и ние направихме бегал опит да анализираме едно от по-ранните им видеа. Наскоро мозъка за цялата тази история изкара ново видео. И много държим, преди да продължите да гледате това видео, да отидете, да изгледате тяхното и да се върнете към нашето. Идеята е така. Аз мия коли ги връщам. В началото показвам са набързо мая коли, така 10-20 коли. Да. Те още не върви, спокойно става по-бавничко. В следващия момент, след ако аз стана на черно-бете, където левитирам така назад, вече се показва, че имам някакви по-такива способности и вече на следващия клиент там с това, където сега съм чуха, му вкарвам ключа в бутилката. Аз накрая му казвам, че днеска не е последния занятка, защото отивам да загреем бързам за някакъв матч. Нали, ще ходим в Бразилия да играем на световното. Оттам натам той ми казва, ти хубаво, че го изискам, а там да не звъни някой лидер. Да звъни някой, дете мога да му откажа. И да се бъде в анкета. Аз следващия дава там на една лодка, там идем, който всъщност там че останах 10 метри, че отсъдна на партия. Той се е дотва, масажиста му казва, сега е дотва и аз ще дигна за парк, защото мисля, че няма да танцува. Той му казва, ти хубаво ще ме дигнеш, колата мръсна. И се връща към охраната и казва на охраната, свържи му лидера в бранша и те ще ми звъни. И аз се загря, и веднъж ми звъни телефон, аз тряскам се. Което очевидно те ми звънят. Излитам от сградата и вече тук моят човек, дето ще пътувам с него да бързя, той ме чака там. И ще летим. И аз му казвам да мине още една кола и тръгваме. После пък ми звънят от Бразилия, вече он няма чака, те загреят там. Момчета ай по-бързо, нали? Не е знахната на гърба си и следващия момент той ускорява на колите и завърши някой преградил пътя. Просто смисъл още работи, които набавят пътя. Решава проблема, нали? Удря го. И отивам, нали? Изминавам си тая кола там. Едно бяло Бентли. И следващия момент ние се заминаваме за Бразилия, оттам пък прием матча с Германия на Купо Абрамович. Знаеш, начин как са паднали. А пък след това вече той от лодката чака Анджи, нали, изгледа колата, вика, ай чакам та, идвай. Тя се появява и накрая всичко свършва. Се оказва, че лидерът си гледа всичкото и си го гледа в офиса. Ясно. И слага край на етап. Сванах. Сега цялата история не си изясни, да. Да бе, то остане да не го разберете. Ти не беше само утвърдени артисти, бе. То стрипца е баси лидера, и на терена, и на смашната площадка. Стамбата. Хвърляш му топка в краката и си гледаш Марадона до насита, някакво са роеш там в ютуба. Ами горичката пичови, как не се срути блока, като е чеса нея брада, не знам. То са ако беше кораб, не мога да стира никъде. Само за това смеча няма ма питати, нямам какво да ви кажа. Ще звъните, ще ви дам телефон, има един инженер Костов, той ще ви каже.